Идеята била да се дари радост на мълчуганите от дома, затова класната на първи А клас организирала децата да дарят някои играчки. Децата сами имаше инициатива от тяхна страна, тъй като казаха, че най-много се радват на играчките и решиха да дадат играчки на децата, които са в неравностойно положение и то на дома. И решихме да се включим в тази акция, която е организирана. Играчките са донесени от самите дечица, някои си ги закупиха, някои са си тяхни играчки, но са от сърце, за децата от дома. Ние решихме да дадем играчки на децата, които си нямат семейство, които си нямат родители, за да може да ги зарадваме с нещата, които ние дарихме за тях. Защото в Коледната наша те да имат усмивки и да знаят, че винаги са имали приятели, които никога не са ги изоставили. Освен играчките, първокласниците изпратиха и рисунка за мълчуганите от дома. От своя страна, организаторът на дарителската кампания Мариана Чомпалова поднесе грамота от Национален форум «Моето дете. Приятел на детето». Един скромен жест от нашата организация. Това е почетната грамота «Приятел на детето», която подаряваме на нашите приятели дарители. Заповядайте, това е за вашия клас. И продължавате все така да ги възпитавате в нравственост. Първокласниците отправиха и поздрав към децата от дома чрез ефира на ЕТВ. Децата, но да знае той, що носи, ще подскачат голи бос и ще вдигнат чум безкрайност. Всеки желаещ може да помогне, като остави своето дарение до петък в магазина за прежди и парфюмерия срещу книжния пазар в центъра на града.